ли новия тизер за драмата на Ким Убин? С Сузи ли? Пак играе на разбрано момче, но с добра душа, както във Ерс. Не че нещо, ама във Ерс беше тотален джърк. Видя ли новото селфи на Ел в Инстаграм? Толкова е адоркабъл. Добре, а поне вия бродкаста на Викс? Изпратих ти го. Хонбин изглежда супер як. Дали ще има нова драма скоро? Дали не могат с Ел да направят драма? Заедно? Трябва да има фенфикшн за това. Не говореше ли за Ким Убин? А видя ли новите снимки на Attention? В Япония? Аптеншън? Те където ми ги пускали? Да, Кун е толкова В Игнайдо. готин. Да. Да бе, пусках ти ги вярно след това, нали гледахме Айкон. Дали те ще имат камбак скоро? Липса ми Боби. Момиче, аз избери някой. Мале, горките момчета ужас. Значи защо да се ограничавам по този начин? Вау, това ли ти е философията? Няма малко се стегни. Представи си. Единственият за теб. Представи ли си? Да. Колко? Един? Пък два. Добре, да много са. Как искаш да си имаш приятел? Да, понеже ти си имаш.